Здравейте! Казвам се Борислав Бориславов и днес ще ви покажа красивите фотински водопади. Те са три на брой, нямат си отделни имена. А някъде в интернет може да намерите информация, че е един водопад с три каскади. Нашата разходка започва от село Фотиново, което не е много известно. То се намира на около 30 км от град Пещера и на около 20 км от Батак. Над десетина км от Фотиново е и Язовир Въча, но до там се стигат само по черни пътища, по които аз не съм минавал и не знам колко ще ви свършат работа. Но само на 20 км е село Равногор, а до него са бековите скали с прекрасната гледка към Язовир Въча и разбира се и червената скала е там, но тя е по-неизвестна. И сега се връщаме към Фотиново, за да разгледаме пътеката, която започва от бившото теки засе. Как се стига до него ще видим след малко, а самата пътека всъщност е черен път, почти през цялото време, като на отиване е спускане, но е почти равно не се усеща много. И самото слизане обаче до водопадите е много стръмно. Движейки се от Батак към Фотиново, ще видите огромна табелка Фотински водопади на разклона за село Равногор. След това, моят съвет е да използвате GPS, не защото ще намерите селото трудно, а защото след като влезнете в него е доста заплетено. Тук там малки туристически табели, указват на къде трябва да завиете, но на доста завой ги няма и не може да се разчита на тях. Тук, макар и на забързано, ще ви покажа целия път през селото, за да видите колко завои има. Реално се минава през кметството и се търси най-низката част на селото. А ако ползвате навигация, напишете направо Фотински водопади. Това ще ви отведе при бившото теки за се. Но след като паркирате там, най-добре изключете навигацията, защото този черен път, който води до водопадите, го няма в Google. Там го дава по някаква много странна крива да отидете направо на водопадите. А ето, че вече почти престинахме, след ето тези останки от сграда в дясно, има нещо като паркинг. В случая сме първи и паркинга е празен, но ще ви го покажа как изглежда и когато има автомобили. А ако тук няма место за паркиране, просто си потърсете място малко по-надолу. Ето ги останките от сграда, а ето го и паркинга, която е пълен как изглежда. А първият вариант за начало на пътека е в далечния му край. Паркинга и колите остават над нас, а ние трябва да слезнеме долу на черния път, където са хората. В случая те се връщат от водопадите. А ако не е имало място за паркиране там и сте спрели някъде по-надолу, не е нужно да се връщате, Покрието тези сгради ще излезнете в началото на черния път. Разбира се, надясно обратно към селото, а наляво са водопадите, като до там има около 3,5 км плавно спускане само по пътя, и след това е стръмното спускане. Него ще го разгледаме по-натам. В началото има малко повече табели, след това намаляват. Но така или иначе, почти през цялото време, ние сме по черния път, по край реката, като по някое време тя се пресича под дървен автомобилен мост. Вървейки надолу ще подминем и няколко беседки, които е малко спорно дали са използваеми или не. А след около 3 км ходене е хубаво да започнете да се оглеждате отляво за беседка и табелки. Защото там ви е отбивката за към водопадите. А ето ги и тях. Те са една идея по-навътре, така че внимавайте да не ги изпуснете. Както виждате, някой се е погрижил да сложи доста табели, а спускането към водопадите е преди беседката в дясно. И ето тук има една табела, която ще оцените на връщане. До тук беше лесно. А пътеката след 10 на метра се разделя на две. Надясно е за втори и за третия водопад, а наляво е за първия. Там е и най-стръмно, нея ще разгледаме първо. Както виждате, има и табели. Ето тук от високо съм снимал цялото слизане надолу но от тук не изглежда чак толкова стръмно. Сега ще го видите как изглежда и отдолу. Имайте в предвид, че мястото е доста усойно и почти винаги е кално тук. Надморската височина е малко над 800 метра и сняг не се задържа много дълго, но се изисква повишено внимание все пак. А долу при самият водопад е хладно дори и през лятото. А ето ни на пътеката за към втория и третия водопад. Тук се ходи по серпентини, защото също е доста стръмно. А ето в този участък е и доста хлъзгаво. Пътеката е дълга около половин километр, като трябва да слезнете 90 метра надолу. Малко след този мост са и водопадите. Ето тук има и табели. Надясно е наблюдателната площадка, от която може да ги видите от високо, а наляво се стига до тях. Но преди да стигнем до тях, има още едно препятствие, а именно този тесен участък по край скалата. Но той е съвсем кратък и се преминава сравнително лесно. Но преди да разгледаме водопадите отдолу, ще се качиме на площадката, за да видим как се вижда и отгоре. Тук пътеката нагоре също е доста стръмна, но разстоянието е много кратко. Говорим за 100-150 метра. Ето ни на площадката. Трябва да знаете, че тук парапети няма и си е доста високо. Но пък гледката е уникална. А ето така изглеждат водопадите отблизо. Първият и третият не са много големи. Двата са около 5-6 метра. Но пък вторият е много красив. Висок е около 16 метра и е заобиколен целият от скали. А най-хубавата част е, че такът целогодишно. Разбира се, както всяко нещо, си има и своите недостатъци. В случая това е, че наблюдателните площадки както горе, така и долу са съвсем малки. Събират по около 10 на човека. Ако има много хора, тогава става голяма бутаница. Кой знае какви любопитни факти за тези водопади няма, затова ви оставим да се любувате на тяхната красота. Чао и до следващият път!